А, от моята интернетър момчета. Монстърче, що така бе? Не, на мене ми спря нета, всички ми лепнахте при мен. Добре, спокойно. Каниме те обратно. Не мога да спам. Да, дайте бързо покана на монстър. Ето, вайфам през комата. Не, садна, не. Тук каква кола? Не, с клаун ван. Двама ги няма, вече сме 14 лай. Кой излезе? Паните ли през хом бутона? Кой още не е? Да, аз това е как е хомбутона. Не съм получил. Без къстъм. Ами е това тук е, през хома съм те гледнал. Такъв момент тук им. Слагам ванове. Значи всички избираме клаун ван. Дайте покана на Алекс, ще ти се случи. Падна монета. Ай, crew members, from crew members. Чека сега това също. Да, и бъде като час, не съм. Да. Ето сега ми е лесно, видиш? Алекс, що? Направя монета. Алекс, що? Давай. Ти си. Така, тук сме с кетчъп, с Slipstream, стандартно състезание, Airport Raceway. Не се бутаме нарочно, само това ще кажа. Арех, че инвайтвам те, братле. Аз имам ли така да не може да ми оправи вече. Добре, не беше място за дестроя. А, за дестроя, добре, той джойна, добре, супер, окей. Монстър е, това е нашата сила. Да, тук... Така, всички взимат или клаун ван, или бурито. Но най-добре всички с клаун ван. Така, всички с клаун ван. Всички клаун ван. Клаун ван. Добре. Моля. Не, аз вече имам къстъм бурито. За този ужасен ден. Не, той не може да ти е къстъм бурито. Монстър, не седи за плейлиста, аз на четвъртия джоб. Ако някой е избрал бурито, просто ще кара с нас в... Градец. В група. Сега на цирк ли отиваме? Отиваме на цирк, да. Без да се бутаме нарочно, само това ще кажа. Използвайте слип, използвайте кетч. Без да се бутаме, а тук вече правят... Чакай! Градец, взимам ти от буста. Не бе, много бързо. Тук таката е да кара зад някой друг човек и накрая... Оле-ле, кой ще мине през кеглите, кой? Сори, този, който го бутам. Не бе, кой? Как го убиха? Айде от тук. Попитвам се да ти... Еми няма какво да направим. Ле-ле! Опси! Клонска атака. Окей, аз съм взел се. Някой ме избута мен много. Монстър е, моли се да не те настигна. Само съм моли. Аз не съм виновен. Аха, не съм виновен. Това ще видиш. Просто се случи да бъда зад тебе. Аха, добре. Окер, дай буст. Искам да настигна турбо. Имам да му отмъщавам. Айде, този път я ще мина отсам. Ооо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 
назад. Как ме минавате, бе? Турбо, бутай ме отзад. Толкова си по-нагоре, толкова си по-набърз. Идам назад с буритота. Плеер лефт. Идам. Нето, нетно. Пуст ме си за пуска, давай още, давай. Буритота назад, ако обичате. Само фанвановете. В смисъл, ще помоля буритотата, Джо и Дидо, да останат отзад. Битката да е само измежду клан вановете. Дидо! Ай, бусто, бе! Дидо, бе, а не, Дидо, не, бе! Айде, лут ти си! Това не значи да добиеш скачката, не си гривен, човек. Аз се пращу да само мен ме бутат всички. Всеки път. Е, чакай, той е това. А, така! Наваксваме! Оле, това е пълна луда! Насе! Леле, какво стана тука, бе? Извинявам се на този, който го бутнах. Не! Ще завърша трети! Това беше хубаво. Това ще отвел ви колки, бе, реших да го върна. За не си умрал. Басето цяла игра кампи зад нас и накрая... Турбо! И накрая рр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 . Човек. Рак се дисконда и нямам един дроп над фрейм. Един дроп над фрейм. Чудесно. На състезание. Супер.
Какъв фрейм очакваш с... Какъв фрейм дроп очакваш с 6 пропа на състезание? Монстър, кой беше зад мене? Кой беше зад мене? Не. Сега на всяко едно състезание няма да ми уръгва, не само на това. Не знам, няма. Някой ме без това, крадеца, браво бе, крадеца. Какво браво монстър, сега ще го изиде? Абе, какво ще издам, а? Те бе, него го завъртяха, обърна се, аз го издам. Ами ти ма бутна, да не се зорки. Аз някой друг те бутна и после се закачи на преницата ми и нямаше да спирам само за това. Добре, кажи ми колко ма платиш. Ама чакай бе, профи, искам да съм направил. Това беше поредният епизод от Turbo Squad. Надявам се, че той ви е харесал. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали? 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 Нали?